мащаб на Стария град, малко контрол и град строен от римляни. Абсолютно римски колони останали и Колизеум. Миналата година беше в процес на реставрация. А в момента реставрацията е приключила, може би. Не съм убеден. Ето тази част, която е заградена, продължава почистването на фасадата на запазената част. И тук съответно са се провеждали гладиаторски битки и забавление, знам ли аз, в града, като в Стария Пловдив. Има и амфитеатър, естествено. Огромно съжаление, в Пловдив античният стадион, който се намира под главната улица, не може да бъде експониран така красиво, като този Колизеум. В абсолютно същия стил си мисля, строено като римския Колизеум. Не съм го виждал. Просто цялата фасада е запазена по целия си периметър. Спортен ход е. И тук също обикаля влакче. Има кръстите ръчнички, естествено, където можеш да поседнеш и да отмориш. Стар стил. На времето тук имаше едно заведение, което се казваше Балканик. Но в момента не съществува. Това заведение. Туристически център. Се продават шапки, където ще проверим цените. Е описано какво има в Стария град, естествено на френски. поглед.